Здравейте, аз съм Мария Йоанна, а вие гледате Код Фешън. Днес екипът ни има удоволствието да присъства на една специална изложба в памет на Алекс Манчев, спомен от Париж. Останете с нас! Камерата на Код Фешън, разбира се, и Наско Лазаров. Наско, здравей! Ще ни разкажеш ли повече за невероятната изложба, на която предстои да се насладим? Горд съм, че точно в днешния ден е рождения ден на Алекс и спомен от Париж, галерията Viva.com Hall Bory ще отваря вратите си, за да приюти точно за една седмица творбите на Алекс Манчев, който бе единствения българин, докосан се до бекстейджа на Париж Fashion Week. И в момента показваме негови творби, които докосват наистина сърцето именно в днешния ден, рождения ден на Алекс. И аз съм изключително горд, защото това като идея 3 години го осъществявахме. Но покрай пандемията и покрай забраната на събитията, чак сега успяхме и съм много горд, че зад гърба ми застанаха приятели и партньори, с които да осъществим тази прекрасна изложба. А имаш ли си любима творба? Любими са ми абсолютно всички черно-бели фотографии, които той е снимал зад кулисите на Париж Fashion Week, както и модната колекция на модния гуру Захир Мурад. Те много ме грабнаха, много ме впечатлиха и казах това трябва да го покажем. Трябва да почетем по този начин паметта и да бъдем хора, да се раздаваме, да помагаме и да бъдем щастливи от този живот. Защото Алекс беше един невероятен талант, един невероятен професионалист и не на последно място беше изключителен джентълмен. Творбите наистина са впечатляващи. Да очакваме ли още такива прекрасни изложби за напред? Да, вече имаме покана от Париж Fashion Week да следващата година да представим изложбата там, както и от Краси Недялков протяга ръка в родния град на Алекс във Варна на 7 юни в двореца на спорта и културата в морската столица. Там Краси отбеляза своя 60 годишен юбилей и ще приюти в фоайетата на морската столица. В спортния комплекс ще приюти изложбата на невероятния Алекс Манчев. Чудесно, благодарим ти за разговора и ще се насладим на изложбата. Благодаря, че сте наши партньори и целунете и прегърнете Мария Бонева. Продължително, благодарим. И да споделя по голям пише Алекс.
нека да благодаря лично и на Виолета Манчева, която изпредитира абсолютно всички фотографии, види, заповяда и наистина си изключително голяма. Вашите силни аплодисменти за тази голяма камера. Чувствам